Здравейте! Целта на този видеоурок е да ви запознае с основните принципи, начини на реализиране и използване на фотограметрията. Ще се запознаем и с малко теория, защо я използваме, ще направим паралел с класическото моделиране, след което ще разгледаме реализирането на заснемането на фотограметрията, на обект за фотограметрия и какво след това се случва с снимките до момента, в който имаме готов модел, който можем да използваме за различни цели. Видеоурокът ще е разделен на три основни части. Първата ще е теоретичната, ще обясня защо използваме фотограметрията. Ще направя паралел между класическото моделиране и фотограметрията от гледна точка на времето, необходимо за реализация. Ще обясня различните типове обекти за фотограметрия, както и различните етапи на фотограметрия. Следващата част на урока ще е самото реализиране на фотограметрията, подготовка, заснемане и изчисляване след това на геометрията на база на заснетите изображения. Накрая има едно състезание и конкурс, в което всеки от вас може да се включи по собствено желание. Ще ви го обясня накрая на този урок. Какво означава фотограметрия? Това е начин за определяне на формата, размерите и разположението на различни обекти в пространството с помощта на техни фотоснимки. Тези снимки ни дават също така и точна цветова информация за всяка една точка от повърхността на тези обекти. Общият принцип, на който се базира фотограметрията, това е триангулацията. Какво означава триангулацията? Чрез заснемане на снимки от поне три различни позиции могат да се намерят векторите или линиите с точно определена посока между камерата и различните точки на заснетия обект. И с помощта на математически изчисления да се определи позицията в пространството на тяхната пресечна точка. Тоест, при направени три снимки, на които имаме разположени различни точки от обекта, който заснемаме, ние можем да определим на точка А, която на тази снимка, на първата снимка е тук, на втората снимка е тук и на третата снимка е тук. Можем да определим позицията в пространството с помощта на тези вектори и съответно при наличие на цветна информация, т.е. при цветна снимка, ние можем да определим и цвета на тази точка. При фотограметрията първият етап на изчисляване е всъщност определението на ето тези всички точки и тяхната позиция в пространството, след което на база на тези точки или така наречения облак от точки, point cloud, се генерира геометрия на обекта. Спестяване на време. Това е основната причина, заради която се използва фотограметрията. Ето това е статуята, която се намира пред декора на Сейнт Пол. За да се получи този модел в тази му детайлност с текстурите и всичката тази прецизност, която виждате, бяха необходими около 2 часа и половина 3 снимки и около 3-4 часа работа на компютъра. Ще ви покажа една сравнителна схема между класическото моделиране и използването на фотограметрия за изграждане на асети от типа на тази статуя или други подобни асети, които са ни необходими. Ето това е схемата, която сравнява използването на фотограметрия и класическото моделиране. Ако трябва, например, да направим статуята, която вече показах, и имаме скулптуриране, без значение какво ще се използва, дали ZBrush, Cloud 3D или Maya, след което имаме текстуриране, за да се нарисуват текстурите, след което имаме евентуално ретопология и след което имаме UV baking, texture baking. Същите неща ги имаме и при фотограметрията, само че до постигане на хай-висок полигоналния модел имаме един ден за снимки, казах ви в случая бяха 2 часа и половина, един ден за изчисления, в случая бяха 3-4 часа. Моделирането всъщност основната разлика се получава от момента на започване на работа до момента на получаване на висок полигоналния модел. Но при класическото моделиране ние трябва да нарисуваме всеки един детайл, който видяхте с цапванията, трябва да бъдат нарисувани. Последното, което е различните нива на детайлност, които са необходими за различните цели. За тракинг, за лейаут, за анимация, за рендър, за симулации. Това е всъщност времето. Виждате, приблизително разликата е 30% между използване на класическото моделиране и ползване на фотограметрия. Използваме я заради точното пресъздаване на моделите. Например, при заснемането на човешко лице ние получаваме абсолютно точно копия на това лице с всички особени белези и специфики. По същия начин седят и нещата при заснемане на тяло. Виждате, че модел е абсолютно точно копия на заснетия актьор. При заснемането на сгради можем да постигнем точност от около 0,1%, която в съчетание с заснемането с тотал станция може да бъде още по-висока. Тоест при един обект с реален размер от 100 метра, отклонението от този размер в компютърна среда може да е по-малко от 1 см. При заснемането на по-голяма площ имаме същата прецизност, а спестяваме още повече време.
Кои са типовете обекти, на които най-често правиме фотограметрия? Това са човешко тяло за дубльори на актьори, актьори, когато е необходимо да използваме след това тялото им за анимация. Лице, глава, знаете, face replacement и много често се налагат. Реквизит или пропс, още известния, когато трябва да правим най-различни допълнителни анимации към тези пропсове. Много често декори и сгради заснемаме и правиме техни обекти. Също така местности, големи градски пространства, местности, знаете, повечето от вас работиха с Ел Пасо. Има едно важно нещо, което трябва всеки един от вас да знае, какви обекти не са подходящи за фотограметрия. Основно това са прозрачните или полупрозрачните обекти. Ето ви един пример за обект, който съдържа много неприятни за фотограметрия елементи. Имаме прозрачност на стъклото, имаме изключително лъскави и едноцветни елементи. Независимо от това, че бяха направени над 1500 снимки, виждате какъв е резултата. В много случаи прибягваме до ето тези маркери, които слагаме, за да можем все пак да хванем някаква форма, но въпреки това, това е геометрията, която се получи, независимо от многото снимки. Затова обекти от този тип, които имат прозрачност, тук въобще не е успяло да хване стъклото, първо защото има рефлекшени, които като се завъртиш с камерата се местят, второ защото е едноцветна. Ето виждате тук тези отражения, софтуера ги третира като някакви елементи, когато се премести с фотоапарата, те вече са на друго место. Крайният резултат е, виждате, не там задоволителен. Да, може да се използва, но крайно непрепоръчително е правилното на фотограметрия на подобен тип обекти, макар че при необходимост можем да направим нещо, което е горе-долу това. При тези обекти е препоръчително да се използва лазерно сканиране. Има портативни скенери, които успяват да хванат тази форма без никакъв проблем. Към този момент ние не използваме такива. Другият тип обекти, които са неподходящи за фотограметрия, са тези с многократно повтаряща се текстура или елементи по тяхната повърхност. Виждате, това са две сгради, които при опити за заснемане много често ще дадат дефекти и няма да може да бъде реконструирано като хората, защото софтуера, когато си намира различните елементи, които да позиционира в пространството, всеки един прозорец изглежда приблизително един и същ начин и крайният резултат е също така наречената от нас овка. Затова, когато се снимат подобни тип елементи, е задължително да се използва и тотал станция, за да може да се хване техния обем прецизно. Етапи на фотограметрията. Основните етапи на фотограметрията това е подготовка или оглед, предварителен етап преди самото заснемане. Заснемане, т.е. правенето на нужните снимки на обекта. Обработка и подготовка на тези снимки за изчисляване на геометрията. Изчисляване на геометрията в Reality Capture или Agisoft. Експорт и ретопология, претекстуриране, ако се реализира, и експорт на различни нива на детайлност. Какво съдържа предварителната подготовка или скаутинга? Или защото може да бъде и подготовка, и оглед, и само подготовка. Първо трябва да сме наясно какво точно ще снимаме. Дали е реквизит, дали е лице, тяло, декор, сграда или някакъв друг обект. При различните типове обекти подготовката е различна. При заснемането на лице, примерно, е необходимо да се уточни с грим модела какво ще е състоянието на косата на актьора, като препоръчително е да бъде прибрана. Дали актьора е с правилния грим, т.е. дали ще се ползва неутрален грим или грим, който е свързан с конкретни кадри. Също се отнася и за снимането на тяло на актьора, като при снимането на цяло тяло се взимат предвид и дрехите, които се заснемат. Дали те ще участват в кадъра или трябва да са плътно прилепени, така че да използваме само тялото на актьора. При заснемането на реквизит, в това число и превозни средства, се уточнява вида и състоянието, в което трябва да е конкретния обект. Дали е в нормален вид, дали е изцапано по определен начин, дали има различни поражения при него, дали примерно колата е блъсната и ще се снима преди и след блъскането. При заснемане на декори в студиото е важно да се знае какво осветление е ползвано при снимките, както и да се подсигури правилно такова при заснемането на самата фотограметрия. Хубаво е да се знае и дали този декор ще е необходим само в едно състояние, т.е. дали няма да има нужда да бъде заснет след някакви промени, било разрушения, било достроявания или други промени. Когато снимаме сгради, е много важно да се направи предварителен оглед, при който да се уточни и подсигури достъпа до сградите, както и да се изберат различни позиции за заснемане. При заснемането на по-големи пространства е важно да се види на място какви и кои обекти ще се заснемат, как ще се движи камерата, къде ще се разположи камерата,
възможен ли е достъпа на дрон и може ли той да лети спокойно около обектите, както и каква е видимостта и дали има нещо, което би могло да попречи на правилното и спокойно заснемане. Примерно при заснемане на дадена сграда, на мен много често ми се случва около сградата да има много жици или някакви стълбове от било от осветление, било за електричество, които да пречат при заснемането и трябва да се съобразяваш с тях. Какво имам предвид под позиция на заснемане и траектория на движение на камера? Това касае не само случаите, при които летим с дрон и снимаме, а също така и когато местим статива с камерата на него. Различните типове обекти изискват различен път или траектория на движение, но основно имаме два случая или комбинация от тези два случая. Единият случай е когато сме извън обекта и го обикаляме с камерата. Ще ви обясня с тази схема какво точно се има предвид по това. Виждате, трябва да направим фотограметрия на ето този обект, цилиндъра и купчето. Как подхождаме? Първо трябва да имаме максимално количество снимки, които да обхващат обекта. Разбира се, задължително е да спазваме препокриването на минимум 50% от снимка до снимка. Съответно имаме и различни височини и различни ъгъли на камерата, като целта е максимално част от обекта да е в кадър. Много важно за тази схема на работа е да имаме една точка, ето виждате тази точка, която се маркира, от която да започваме всеки път, когато променим ъгъла на камерата. Тоест, какво означава това? Заставаме на точката, позиционираме си камерата ето по този начин, снимаме тук отдолу целият обект и правим един пълен кръг, виждате това е червения кръг от камери, правим един пълен кръг и стигаме отново до тази точка. След което променяме ъгъла и височината на камерата, отново правиме пълен кръг около обекта, стигаме до тази точка. И така променяме за трети път височината, ъгъла на камерата и правиме отново пълна окръжност. Така докато приключиме с всичките нива, които са ни необходими. Важно е да се спазва това нещо, защото по този начин си гарантираме, че сме заснели обекта от всяка една възможна позиция, не сме пропуснали нищо и не сме направили много снимки на една и съща част от обект. Това касае както снимането на реквизит, който примерно е с размери 10 на 10 см, така и снимането примерно на огромна сграда, която е с размери 100 на 100 метра. Принципът на работа е един и същ. Важно е да се знае откъде сме започнали, да завъртаме изцяло около обекта, от същата точка да променяме височината и позицията на камерата и отново да завъртаме. Разбира се, при по-комплексни обекти и сгради това не може да се прави точно по този начин. Тогава се спазват едни други принципи, които са разделяне на съответно обекта на отделни зони или отделни групи, на които се прави фотограметрия, след което се сглобява като един общ обект. Това ще ви го покажа след малко с допълнителни примери. Значи това е принципът, който трябва да спазваме при заснемане на обекта отвън. Да имаме една точка, от която почваме да правим пълна обиколка около обекта, след което като стигнем отново до тази точка да променим позицията и ъгъла на камерата. Разхвърлянето снимане ще доведе до натрупване на много снимки и пропуски в заснемането на обекта. Следващия основен тип заснемане е когато сме вътре в обекта и заснемаме обема на обекта. Ето отново една схема, която съм ви показал как точно трябва да позиционираме камерата, когато заснемаме декор, когато заснемаме стая, без значение какъв е размера на стаята или на декора. Започваме пак отново от една и съща точка и се движиме с гръб към стената и снимаме в тази посока. Обикаляме по този начин външния контур на помещението или на обема. Продължаваме тук и отново стигаме до тази точка. Вдигаме камерата на следващата позиция или променяме ъгъла, отново правим пълен контур, завъртаме се и така, докато стигнем до нужната височина и нужния обем снимки. Много често при заснемане на декори се появява и различни обекти, които трябва да се заснемат с обикаляне около тях. Ето тази колона или някакъв обект, който е по средата, го заснемем по същия начин, по който ви обясних с обикаляне около него. Тоест влиза в цялото това заснемане, като за него обръщаме специално внимание и съответно го заснемем по този начин, като разбира се можем да направим няколко височини и няколко ъгъла на камера. По същия начин процедираме и за разположени по ъглите или покрай стените обекти. Ето виждате, по този начин с обикаляне заснемаме обектите на различни височини, но с една и съща траектория.
Първо се реализира ето това цялостното заснемане на обекта, след което се започват един по един допълнителните обекти за заснемане в декора и при тях се спазва същия принцип от тръгване от едно и също место, стигане до него и промяна на височината и ъгъла на камерата. Ето виждате тук, по същия начин се заснема и това, което е лепото до стената. Сега много е важно да имате в предвид, че първо се заснема, пак казвам, външния контур или обем, върви се с фотоапаратите с гръб към този обект тук, след което при необходимост се прави допълнително заснемане на всеки един от тези обекти, които са разположени в декора. Ето това е примера, това е помещението, което трябваше да заснемем. Виждате, доста елементи има в него. Принципът, който сме спазвали, отново е същия. Камерите се движат с гръб към стената, при необходимост се правят и допълнителни игели с гръб тук към стълбите и снимане напред, отново тук с гръб към стълбите и снимане напред. В някои случаи се е налагало да снимаме и в двете посоки, като сме се движили, но основният принцип, който сме спазили ето тук, заставаме с гръб към стълбището и снимаме в тази посока. В някои моменти се налага да направим повече детайли, но ето тук виждате колоните в тази част също са заснети. Зад тях колоните всъщност не са минавани допълнително. Имаме няколко зони, в които сме направили доста повече снимки, за да извадим нужния детайл. Ето виждате, тук сме описали по стълбището. Пак имаме траектория, имаме и няколко 360 градусови, но те са изключително помощни. Основното заснемане е с ето тази посока. Ако направим много такива 360 градусови панорами, те няма да ни помогнат да реконструираме обекта, а при всички положения ще има камери, които няма да могат да се подравнят, защото разстоянието, което е от тази камера в тази посока е много малко. Затова казвам, че най-добре е да се снима линейно, а не на 360 градуса. Следващия пример е с обект, който трябва да обикалям. Ето това е лек автомобил, който много често се налага да снимаме. В смисъл снимаме превозни средства най-различни. Как се движим на камерите, ето виждате, започнал съм определена зона, в случая избрах ето тази част и започвам да движа и да обикалям камерата около автомобила. Завъртам един път, променям височината, завъртам втори път, променям височината, завъртам трети път, променям височината, евентуално в даден момент променя ъгъла. Виждате тук как съм обиколил и самата гума, за да има по-голяма детайлност в колелото. В случая тези обиколки са за вратите и за огледалата, ето тук, за огледалото. Съответно за задната гума отново имаме детайли. Разчитал съм на това, че двете огледала са идентични, съответно и гумите, затова не са правени, предна и задна са различни като окачвани разположение, но затова не съм правил от тази страна допълнителни снимки. Ето това е как се разполагат камерите, как се заснеме лек автомобил. В конкретния случай този автомобил беше зацапан и с подходяща за заснемане текстура. Крайният резултат, ето го, след редуциране на полигоните, ето ви с 2 милиона полигона и съответните текстури, виждате много добро ниво на детайлност, изключително прецизни текстури, т.е. автомобила не е подобен или текстуриран по подобен начин, а е точно това, което ни е предоставено за заснемане. Ето това е пример за обект, който поради своя обем и сложност изисква много добро предварително планиране. Огледахме какво имаме да снимаме, съответно бяхме двама човека на терен, когато трябваше да се заснеме. Направихме над 4000 снимки, като сме използвали около 3500 за реконструкцията на обекта. При този обект е почти невъзможно да се спазва една точка за смяна на ъглите и височината на камерата, затова сме заснели обекта, като сме го разделили на различни зони. След което тези зони с помощта на кадри от общ план и кадрите от дрона са реконструирани като един цялостен обект. Една от зоните е примерно тази около паметника. Стремили сме се да движим линейно камерата и да променим ъгъла и височината на една единствена начална точка. Ето виждате как сме движили камерата около паметника, като в единия случай камерата гледат насам, в другия насам, гледали се и към сградата. Следващата зона, която е заснета отделно, е самото стълбище.
Виждате отново тук камерите са движени по линии, като сме се стремили да ловим максимално част от стълбището в кадър и задължително да имаме застъпване от минимум 50%. Тук виждате и няколко зони, в които поради естеството на обекта нямаме възможност да разположим камерите така както искаме и затова сме ги разположили по този начин, за да имаме максимална детайлност и да обхванем всичко, което е възможно от тези точки. При заснемането на фасадата на сградата има една специфика. Нямаме как с обектива да хванем цялата фасада. Поради простата причина, че отпред има дървета, които ни пречат и нямаме чист кадър, затова сме направили няколко линии снимки с различен ъгъл. Ето виждате, имаме линии по фасадата, в които камерата е била насочена в различна част от сградата и в голяма степен за фасадата разчитаме на снимките от дрона, ето виждате ги, те са направени на различни височини, като сме гледали към фасадата. Алеята пред самата сграда, ето тази алея, която виждате тук долу, е заснета по същия начин, с дълги траектории на позиция на камерата и застъпване с 50%. Тези градинки отпред, които виждате двете, тази и тази, са заснети в голяма степен с помощта на дрона, както и допълнителни точки сме правили, които сме заснемали всичко възможно от съответната точка. При тази сграда има една особеност, която касае всички такива обекти от такъв обем, които са на открито. Трябва да отчитаме движението на светлината по време на снимките. В случая снимките започнаха сутринта и приключиха вечерта, т.е. в началото слънцето беше зад сградата. Ето виждате снимките зад сградата и тя беше в сянка, след което слънцето съответно се премести, сградата беше осветена отпред и накрая сградата беше осветена фронтално с много различна цветна температура. Това изменение на цветната температура, тъй като не сме променени настройки на фотоапаратите и на снимачната техника, трябва да бъде компенсирано доколкото е възможно в постпродукцията, т.е. в подготовката на снимките за реконструкция. В случая за целите на урока съм пуснал реконструкция в вида, в който е и може да видите, ето тук се забелязва доста добре, как една от частите на фасадата е синя, т.е. с ето този цвят, а нагоре вече става доста по-жълто-оранжева, доста по-топла, където е водещ този цвят. Забелязва се, това трябва да го отчитаме, когато правим текстурите на подобни обекти, или трябва да снимаме през няколко дни по едно и също време на деня, или съответно трябва много внимателно да обработим снимките, когато ги подготвяме за реконструкция. В този случай с тази сграда имаме и полупрозрачни елементи, ето тук покрива. Виждате, че не навсякъде се е реконструирал. Както вече говорихме, реконструирането на полупрозрачни и прозрачни обекти е доста трудно и не винаги успешно. Това, което иска да ви покажа с този пример е, че напълно успешно може да се прави фотограметрия и на подобни обекти с подобен размер, без да имаме нужда от някакви по-специални познания и по-специална техника, в случая използвам дрон и фотоапарат. С това приключваме теоретичната част от този урок, както и етапа за предварителна подготовка, така наречения скаутинг, оглед от етапите на фотограметрията. Следващия етап от изработването на фотограметрията е същинското заснемане на обекта. Първо ще разгледаме какво е необходимо като оборудване, след което ще минем през настройките на фотоапарата или камерата, използването на статив и таймер, позиции, траектории на снимане, количеството снимки, както и организацията по време и след заснемането. Както е ясно, първото нещо, което е необходимо за едно заснемане е камера. В случая ние използваме фотоапарат, но както вече казах, възможно е да се използва каквато и да било снимачна техника, стига да може с нея да се направят ясни и снимки, които са на фокус с резолюция по-голяма от 12 мегапиксела. Използването на статив е задължително с цел получаване на снимки, които са на фокус, независимо от настройките на фотоапарата като скорост и блендер. Трябва да имаме и нещо, с което да взимаме размери. Използваме го за поставяне на маркери по обектите или по декора или каквото снимаме, както и след това да можем да реконструираме обекта в правилния мащаб с точните размери.
Цветна таблица, нейното използване е силно препоръчително, когато нямаме контрол на светлината и не сме сигурни какъв точно е цвета или цветната температура на светлината, която осветява обекта. Използваме го при декори, използваме го при снимки на открито, използваме го също така и при заснемане на различни пропсове. Поляризиращия филтър го използваме най-често, когато има някакви отблясъци, т.е. имаме лъскави или отражаващи обекти. Използваме го с цел да премахнем отражението или острите бликове на светлината, които са върху самия обект. Хартиен оттиксо и маркер използват се най-често за слагане на различни тракер точки по обектите с цел точно измерване или съответно по-добре заснемане на едноцветни обекти. Това са различните маркери, които сме си направили ние и които ги използваме при различни ситуации, при различни материали, от които е изграден обекта. Прямо техния размер можем да използваме ето тези гавърчета, когато имаме нещо дървене, което ни позволява да ги сложим върху него. Използваме различните, ето тези кръглите ги използваме много често, когато снимаме автомобили, слагаме ги долу на земята на точни размери един от друг, за да можем след това да си взимаме размерите. И различните маркери, ето тези големите ги използвам много често, когато снимаме с дрон, за да се виждат отдалече. На ръка са правени, не е нещо особено, но изключително полезни и помагащи в различни ситуации. Задължително е, разбира се, да имаме резервни батерии, в случая ползваме две поне. И имаме съответно резервна карта памет, защото много често картата свършва преди да сме приключили заснемането, което сме планували. Хубаво е да имаме с нас и възможност да свалиме снимките от картата, т.е. някакъв карт-ридер, който ни позволява да свалим снимките от картата и да проверим точно какво сме заснели. След като сме си подсигурили всичкото необходимо оборудване, можем да преминем към заснемане на обекта. Първото нещо, за което ще говорим, това са настройките на фотоапарата. Те са изключително важни, бих казал фатални за това какво ще получим като детайлност на заснетия обект, както и колко точно ще бъде неговата геометрия. Сега ще ви обясня основните настройки на фотоапарата, които трябва да се използват. Първата от тях е приоритет на блендата, т.е. конкретният случай за този фотоапарат е A, Aperture Priority, съответно след това скоростта, с която снимаме, зависи изцяло от светлинността на обекта. Този режим е задължителен с цел да не се променя дълбочината на фокуса от една до друга снимка, в зависимост от позицията на камерата. Като препоръчителната стойност на блендата е по-затворено от 9, препоръчително 11. Ето виждате, в момента това е екрана на фотоапарата. Другото много важно нещо е ISO-то, т.е. чувствителността, да е 100. Възможно е при дадени ситуации да се използва и 200, но е силно непрепоръчително, тъй като шума, който виждате на снимките, след това се отразява на шума и в геометрията на обект. Ето виждате Aperture Priority A, 5 и 6 минималната възможна и виждате 30 секунди са необходими, за да се направи снимка при нормално осветена стая от фотоапарата. Заради тези 30 секунди съответно е задължително използването на статив. Препоръчително използването на същите тези настройки при всяка една снимачна техника, която използваме за заснемането на снимки с цел фотограметрия. Това беше първата част от урока. Тя беше основно теоретична. Обясних ви защо правим фотограметрия, какви са плюсовете на фотограметрията, както и каква е техниката, която ни е необходима и какви настройки да има на фотоапарата, за да започнем да снимаме обект с цел изграждане на фотограметрия. Ще разгледаме в детайли как сме реализирали фотограметрията на тази статуя на кралица, която се намира пред декора на Сейнт Пол. С целта ще ви обясня внимателно, стъпка по стъпка, какво се прави, как се прави, какво се случва с снимките, всичките детайли до получаване на обекта. След като имаме яснота на какво ще правим фотограметрия, какъв е обекта, къде е разположен, какъв е достъпа, какво ще е необходимо за неговото заснемане. Подсигурили сме се всички необходими инструменти и оборудване, избрали сме времето, в което да се реализира това заснемане, отиваме на обекта и трябва вече да сме с ясното съзнание какво точно и как ще бъде заснето. Какво имам предвид под какво точно, каква част от обекта и обкръжаващата го среда ще бъде заснета. Как ще бъде заснета означава, че при огледа трябва да сте огледали този обект и да имате яснота откъде на къде ще се движи камерата, къде ще бъде разположена в повечето случаи, какво ще вижда, за да можете да започнете самото заснемане. Сега ще ви пусна един таймлапс, така да се каже, или ускорено видео, за да видите горе-долу какво е движението на камерата, след което ще ви обясня защо, как точно се движи камерата. Общият принцип е, че когато се правят снимките, те трябва да са в последователност, като се спазва една траектория, като при покриването между две снимки трябва да е минимум 50%.
Ето това е видеото. Виждате, движението е първо с една височина на фотоапарата и с един ъгъл, след това с втора височина и втория ъгъл, като се отмества съвсем малко фотоапарата, спазва се един и същ ъгъл и се прави точното препокриване. Ето това е крайният резултат след заснемането. Това са различните позиции на камерата. Виждате, доста са снимките, като сме спазвали определена последователност при самото заснемане. Движението е най-често от една стартова точка и въртиме в кръг около статуята. В конкретния случай статуята е кръгла, затова се върти в кръг, като много е важно да се спазва тази последователност. Тоест, ако започнете с една снимка от една позиция, въртите пълен кръг около обекта, стигате до същата позиция, променяте височината на камерата. Виждате в общи линии, като погледнем отгоре, че всъщност в случение на полета на дрона снимките са кръгово разположени около самата статуя. Съответно, в зависимост от това какъв е обекта, може да се използват различни елементи от него, за да имаме тази последователност. Ето виждате, тук сме използвали парапета, за да можем равномерно да разпределим снимките и позициите на камерата около самата статуя. Ето така изглежда снимките всъщност подредени една след друга. Виждате, има отместване с всяка една снимка, като отместването е съвсем малко. Това е друга една позиция, която видяхте между решетките на парапета. Виждате, снима се едно и също нещо, като има съвсем леко отместване от снимка до снимка с цел да се получи максимална информация за този обект. Много е важно, когато снимате за фотограметрия, да отчитате следния факт. Вие нямате за цел да направите прекрасен кадър и прекрасна композиция. Вие имате за цел да заснемете обекта почти механично, като спазвате техническите изисквания, които са за фотограметрия. Тоест, започвате и реално въртите около обекта, като целта ви е максимално количество от обекта да е в кадър, но, пак казвам, не е нужно да спазвате един прекрасен кадър и да кадрирате нещата. Трябва да всяка една точка от този обект да бъде заснета максимално възможно пъти. Това е снимката, която сме направили с сложени маркери или тракери, за да знаем точния размер и да имаме възможност препоръчително тракерите да са разположени по ъгъл, в случая перпендикулярни един на друг. Виждате какви са позициите. Премерили сме разстоянието и знаем какво е разстоянието между тези два тракера, както и между тези два тракера. След което ще ви покажа как това нещо се използва при реконструиране на обекта. Ползването на тракери е препоръчително или трябва да имате размери и да знаете точните размери на даден обект, но трябва тези размери да са заснети и да ги има като информация. Тоест трябва да направите снимка, когато взимате размерите, защото практиката показва, че когато се снимат много обекти в един ден, е абсурдно да запомните размерите на всеки един от тях. Ето какво се прави. Слага се рулетката, мери се, знае се точното разстояние, което е от тракера, заснема се, като се знае, разбира се, и откъде се започва меренето, до къде се стига. Едно обобщение на това, което казахме до момента за процеса на снимане. Най-важните неща: правилни настройки на фотоапарата, спазване на последователността на движение на камерата или фотоапарата, т.е. да не скачаме от едно место на друго, да си вървим в една постоянна траектория, смяна на позицията на фотоапарата от същата точка, от която сме започнали, задължително да имаме размери, т.е. да сме сложили маркери, на които да сме заснели разстоянията, да знаем точната им позиция. Съответно, нещо много важно, което в конкретния случай няма как да се случи, но много често допускана грешка е следната. Когато заснемате по-малък обект, изкушението да се върти обекта, а да не се мести камерата от статив е много голямо, но при реалите кепчери и при Agisoft и начина, по който ние работиме, задължително е местенето на камерата, а не въртането на обекта. Варианта с въртането на обекта е възможен при условие, че сме изградили специален сетъп, който имаме бял фон и обекта се върти всъщност реално на бял фон, т.е. нямаме абсолютно никакви разпознаваеми знаци, че обекта се е завъртял в една или друга посока. Ето виждате, това са свалените и разделени снимки 5D, в който имаме папка RAW, разделени са снимките. Това е папката, в която слагаме цветокоригираните JPEG-и. Използваме JPEG цветокоригиране с цел по-добър перформанс. След това при необходимост може да се експортнат тифове от Lightroom и да се използват за
създаване на текстури. По същия начин е в папката на дрона, тук съм снимал и видео, отделено е видеото, имаме RAW, дрона пише DNG-та, съответно GPS-ите и цветокоригираните снимки от дрона. Тоест разделили сме, тъй като снимахме с фотоапарат и с дрон, снимките са отделени. След като сме ги свалили на хард диска, започваме тяхната обработка. В Lightroom препоръчвам за всеки един отделен проект да си правите нов каталог. Целта на това нещо е, когато имате някакъв проблем с конкретния каталог или снимките са ви преместени, да може да отваряте различните каталози за различните проекти. Много често, когато стават много снимки в един каталог, той започва да пали. Затова препоръчвам за всеки един проект да си правите различен каталог. В случая ще запишем тук каталога, правим си каталог и вкарваме снимките. Как става самото вкарване на снимките? Има два варианта за вкарване на снимки. Единият е през Library, ето виждате тук горе бутона Library. Тук имаме бутонче Import долу вляво. Да цъкнем Import, излиза ето този прозорец. Тук си браузваме до снимките, където ни се намират снимките, искаме да ги вкараме. И по-лесния и по-бърз начин, което е изненадващо, е с drag and drop, когато е активен. Когато е активно Library, ето виждате, отваря се този прозорец. Има отметки на всяка една картинка, която вкараме, има отметки. В случая са 589 снимки. Давам им импорт. Снимките се вкарват в Lightroom. Изчакваме Lightroom да вкара всички снимки, да генерират тези малките тъмнелчета, които са всъщност малките иконки. Това са превютата. Ето всички снимки вече са в Lightroom, поне от 5D-то. Ако ви направи впечатление, когато импортнах снимките, взех папка RAW. В зависимост от това какво използваме като софтуер за обработка на снимките, можем да използваме отделно RAW и отделно JPEG. Ако са в една папка, Lightroom ще използва RAW-овете, т.е. ако сте копирали RAW и JPEG в една папка, при вкарването в Lightroom ще обработвате RAW-овете. Вкарваме и снимките от дрона, пак RAW файловете, DNG-тата, появява се същия прозорец. Натискаме импорт. В случая, тъй като дрона пише GPS координати, Lightroom съответно засича тези GPS координати, бихте могли да проверите къде точно са направени снимките. Същото нещо се получава и при снимане с телефон. Там също имате в самата снимка вградени GPS координати, къде точно е записана. Това понякога е полезно. В случая ще го изключа, тъй като знаем много добре къде са направени снимките. Отнема известно време, в зависимост от това колко ви е бърз хард диска или къде точно са снимките, за импортване на снимките, така че имайте търпение. Би могло да отнеме от 30 секунди до 10-15 минути, зависимост от количеството снимки, зависимост от тяхното разположение, скорост на трансфер между хард диска и компютъра. Няколко практични съвета за разделяне на снимките. Когато снимате много обекти, силно препоръчително чисто визуално да направите разделение на снимките. Как се случва това? Ние използваме цветните карти, които снимаме винаги преди започването на снимки на всеки един обект, и визуално, когато отворите папката, много бързо се вижда покъде е един обект, след което започва другия обект. Когато не използвате цветна карта или нямате на разположение, можете спокойно да направите една снимка, която да е на ръката ви или на нещо, което се вижда, че визуално така се отделят нещата. Спрях за малко видеото, за да се спести на времето, докато чакам Lightroom да импортне снимките. В случая виждате, че ето тук вляво се виждат папките, в които се намират снимките. Ако задържиме мишката, се вижда и пътя до папката. Аз ще преименувам тази папка с цел да имаме по-ясна представа кои снимки виждаме в момента, кои снимки обработваме. Минаваме в режим на обработване на снимките. Ето това е цветната карта. Напълно е възможно да не виждате отдолу зоната с снимките. Ето така се показва. Това малкото триъгълниче ви показва зоната и оттам нататък
Ще ви обясня на няколко снимки какво точно правиме, тъй като в случая можем да го приложим на всяка една от тези снимки. Оглеждаме снимката, виждаме, че имаме много бяло небе и почти черен парапет. В случая не става въпрос за проблем при заснемането, а факта, че имаме много тъмен и много светъл елемент в един кадър, води до това, че практически невъзможно да бъдат изравнени двата по време на самите снимки. Ако някой може да се справи, разбира се, това е в него плюс. Най-лесният начин това да се оправи е като натиснем авто, за да видим първо как Lightroom ще изравни снимката като цветове. Виждате, доста неща се появиха в тъмните. За целта на фотограметрията е хубаво да има максимално възможна информация, затова вдигаме още сенките, намаляваме максимално светлите и получаваме ето това изображение. Което в сравнение с ето това има много повече видима информация и това са настройките, които правиме за една единствена снимка. Какво е преимуществото на Lightroom? Преимуществото на Lightroom е, че можем, след като сме направили тези настройки, тук отгоре да копираме сетингите. Виждате, това са всички възможни настройки, които можем да промениме. Копираме ги и селектираме всички снимки. Пак от същото место даваме Paste Setting. Пак да подчертая, започнахме от авто, след което направихме допълнителни настройки, така че снимките да изглеждат по начин, по който на нас не вършат работа. В случая не говорим за добре изглеждаща снимка, а това да имаме навсякъде извадена информация от RAW формат. Готови са настройките на снимките, разглеждаме дали навсякъде са приложени тези настройки. Тоест абсолютно всички снимки в общи линии с едно-две движения успяхме да им приложим едни и същи настройки, които са много намалени, highlight, вдигнати сенки и с определено ниво на черното, което ни върши работа. Все остава да ги експортниме, селектираме отново всичките снимки, десен бутон, експорт, настройките, с които ги експортваме, в същата папка, в която са оригиналните снимки, правим се една подпапка CCJPEG и натискаме експорт. По абсолютно същия начин процедираме и с снимките, направени от дрона. С това приключи процеса по заснемане на снимки с цел фотограметрия. От тук нататък следващия процес вече е изчисляване на самата геометрия с помощта на Reality Capture или Agisoft Metashape. Как се случва изчисляването в Reality Capture? Караме се с Drag and Drop картинките, които са цветокоригирани вече, които ги подготвим на предния етап. Първо от фотоапарата, след което от дрона. Пак казвам, взимаме папка с картинките и я пускаме в интерфейса на софтуера. Софтуера автоматично вкарва, виждате, ето тук се появи надпис, вкарани са 1086 картинки общо от дрон и фотоапарат. Когато цъкнем на ето това плюсче, се отварят картинките, променяме в 2D изглед и виждате, това са различните снимки. Много важно при работата с Reality Capture е да можем да се зададем правилните контролни точки. Това е целта на тези контролни точки, какво представляват те. Това са елементи от обекта, който сме наснели, които се виждат на различните снимки и помагаме на софтуера с оказване на позицията на определена точка или елемент на всяка една от снимките, в които го посочваме. Тези точки се използват и за определяне на размерите на обекта. Показах ви как се слагат тракер марки. В случая ще ви покажа как се използват тези тракер марки за определяне на мащабите и разстоянието между различните елементи на заснетия обект. Минаваме в 2D изглед. Намираме снимките, които сме заснели с цел да имаме размерите. Вертикалния размер с Drag and Drop слагаме снимките, така че ще виждаме. Вертикалният размер е 1 метър и 11 мм, хоризонталният размер е 92 см и 3 мм. Какво правим от тук нататък? Взимаме си снимките, на които се виждат маркерите и слагаме на всеки един маркер уникална точка. Почти винаги започваме от средата на координатната система. Ако приемем, че това е координатната система, определена от тези три маркера, точка 0 е маркера, който е в ъгъла. Взимаме си и слагаме точка тук. Следващата картинка, отново точка, слагаме на същия този маркер. На четвърта картинка. 4 картинки са напълно достатъчни, за да може Reality Capture да намери позицията на тази точка в пространство. Добавяме си съответно на другите маркери точките. Както видяхме преди малко, знаем разстоянието между точките и го определяме
Като ето тук, знаем, че 1 метър и 2 см и 3 мм. Можем винаги да проверим. 1 метър, 1 см и 1 мм. Съответно другото разстояние беше, даваме го него, 92 см и 3 мм. Натискаме подравни, програмата стартира, появява се ето този прозорец, като също така имаме информация за приблизителното време, което се очаква да приключи изчисляването. Оставаме го да се изчислява и ще продължим видеото след като вече са подравнени картинките. Подравняването на картинките приключи. Ето това е резултата. Времето е 1483 секунди, което е горе-долу 24 минути. Ето виждате резултата. Ето това е резултата, който имаме. Виждате, че софтуера е хванал почти всичко, което има като изображение. На тези снимки нас не интересува статуята. Тук е момента да отбележа, че софтуера, всичко, което е по-голямо от няколко пиксела и е снимано от няколко позиции, може да му намери позицията в пространството, което автоматично означава, че е непрепоръчително да се снимат коси, дървета и така нататък, защото голяма част от изображенията са по-малки от няколко пиксела. Ето вижте, това са позициите на камерите от заснемането. Тоест имаме позиция на всяка една камера и имаме позиция съответно на пикселите, които са изобразени. Как процедираме от тук нататък? Ограничаваме региона, който ще реконструираме в зоната, в която ни интересува, с тези точици. Подреждаме го. Нещо много важно, когато се снима с дрон, на база на това, че има GPS координати на снимките, които са вкарани, всеки един обект се ориентира правилно в посоките на света. Тоест в момента аз съм абсолютно сигурен, че тук нагоре е север, в тази посока е юг, съответно изток, запад. След като сме ограничили региона за реконструиране, можем спокойно да изграждаме геометрия. Изграждането на геометрията всъщност е най-бавният, най-ресурсоемък процес и това каква геометрия ще бъде изградена зависи изцяло от това как сме заснели обекта. От реконструкция имаме няколко нива на детайлност, най-често използваме нормално ниво на детайлност, имаме високо ниво на детайлност, имаме бързо превю. Натискаме на нормално ниво и изграждането на геометрия. Пак казвам, това е най-дългият процес, отнема време, между 1 час и стигали сме до няколко дни, 3 или 4 дни изчислява. Този урок няма за цел да ви обясни в детайли как работи самия софтуер, нито как работи Lightroom, нито как работи Reality Capture. Има за цел да ви въведе и да ви обясни какво точно се случва по работния процес. Подготовка за заснемане, какво става след това с снимките, след като се направи съответния модел, какво се случва с него, до момента, в който моделът е за употреба, за това и не спадам в детайли, просто основни неща отбелязвам в урока. Оставаме го сега да реконструира и ще спра отново записа, за да го включа след като е готова реконструкцията. Реконструкцията приключи, времето горе-долу около 4 часа и половина беше. В момента виждате отново Point Cloud, поради простата причина, че компютъра не успява да дисплейне полигоните, така че имайте го предвид това нещо, да не се изненадате, ако при вас се получи също. Как процедираме от тук нататък? Казах ви, този обект има твърде много полигони, за да видим колко точно са. Пускаме си организация на проекта, това са картинките, това са контролните точки, това са компонентите. Модела има 464 милиона и 800 хиляди полигона. От тук нататък трябва да преведем този обект в вид, в който ние можем да го използваме. Как се случва самото редуциране на полигоните? Има един принцип в Reality Capture, който дава най-добър резултат. Това е всяко едно редуциране на полигони да е с 50% надолу. Правят се колкото е необходимо стъпки, за да се постигне крайния резултат от нужната бройка, която в конкретния случай ще е 30 милиона полигона. Можем, разбира се, ако не ни е необходимо, да редуцираме предварително бройката, като просто ще отделиме само статуята без тези колони, без тези елементи, които са на пода. Как става отделянето? Минаваме в топ. Селектираме тази част, даваме върху селекцията. Филтрираме всичко извън тази част.
Това, което остана, всъщност е статуята с парапетите. Ще работим с нея. Виждате, автоматично бройката полигони намалява с около 60 милиона полигона. От тук нататък започваме стъпките по редуциране на милионите полигони до нужната ни бройка. Така, опростяване. Първа стъпка 200 милиона полигона. Готов е модела с 200 милиона полигона. Отново сваляме на половина и повтаряме процедурата, докато не постигнем приемлива бройка на полигоните. След като сме направили опростяването достатъчно брой пъти, стигаме до 25 милиона полигона, които вече се визуализират от компютъра. Ето това е получения резултат. Следващия етап е да направим текстурите на този обект. Натискаме Texture и програмата започва автоматично да текстурира обект. Ще му изгради UV, съответно ще зададе цветна карта на всеки един от полигоните, които имаме в този обект. Текстурирането е готово. Това е вече завършеният текстуриран модел. Пускаме го да се види в пълния му обем. Пускаме го да се види в пълния му обем. Изчакваме малко, за да може да визуализира софтуера всички полигони. Виждате, има няколко режима на визуализация. Това са Vertex, Solid, който показва само геометрията, Suite, който показва текстурираната геометрия. Ето това е модела. Виждате нивото на детайлност, виждате деталите, които са по него. В този му вид 25 милиона полигона и една текстура 8K. Ние го подаваме към моделинга и те от своя страна могат да му опростят още повече геометрията, могат евентуално след като са опростили да ни върнат обратно модела за повишаване качеството на текстурите, за прожектиране на различни детайли, но това, което виждате в момента е максимум, който може да бъде постигнат с помощта на фотограметрията. Как се случва експортването, реконструкция, модел. Хубаво е да си дадем някакво нормално име. Пускаме експорт, появява се прозореца за експорт. В прозорец можем да окажем в какъв формат да го експортнем обекта, формата на текстурите, можем да експортнем камерите. Имаме и за различния софтуер, който ще се ползва обекта, можем да подадем различни промени в разположението, завъртане, тъй като Reality Capture е с Z-Up, а маята е с Y, поне така както ние работиме, скалиране съответно, защото маята е настроена с 1 см като основна мерна единица, а Reality Capture работи с 1 метър като основна мерна единица. Затова даваме OK и следва експорт. Експорта приключи. Ето това са файловете, които се получават при експорт от Reality Capture. Object файла, това е геометрията, MTL файла, това е информацията за материала, текстурата, PNG в случая и един служебен файл, който е с разширение RC-Info. Това е файла, който съдържа информация къде и как е разположена в пространството тази геометрия. Това е един модел, който е заснет с камерите за фотограметрия в 13А. Виждате, по абсолютно същия начин е реализирано реконструирането. Имаме един модел, който е с 18 милиона полигона, след което съм текстурирал модел, това, което виждате на екрана. След което има почистен модел. Какво означава почистен модел? Махната е отдолу подложката и е подготвен за експорт за ретопология. Ретопологизиране модела в конкретния случай в RAW 3D и е вкаран обратно и е текстуриран в Reality Capture. Виждате, този модел е с 18 милиона полигона, а модела, който сме вкарали след това отново сме ретекстурирали е с 600 000 полигона и е много добре изглеждаш. Другата основна разлика, освен бройката полигони, е как изглеждат самите UV карти. Минаваме в VD, за да виждаме картинките. Нека видим първо вида на текстурата, генерирана в Reality Capture.
Това е текстурата, като виждате разположението на информацията. Това е автоматично генерирана текстура UV от Reality Capture. Ето това е UV картата, която сме получили след ретопологизирането и след корекциите, които сме направили на текстурата. Виждате много добре разликата каква е между тази и тази текстура. Целта на това репрожектиране е да се извлече максималната налична информация, която имаме от заснемането на даден обект. Нека се върнем на статуята, която е минала през ZBrush, където сме намалили бройката полигони. В този си вид, в който е с 5 милиона полигона, с репрожектирани текстури в Reality Capture, от тук нататък статуята е готова за използване за всяка една цел, която би могла да ни послужи. С това и урока приключва. Едно кратко обобщение на този урок. Запознах ви с основните теоретични принципи на фотограметрията, обясних защо все по-често използваме фотограметрията, какви са нейните етапи, какво е необходимо за заснемането на един обект за фотограметрия, как се случва самото заснемане. Набързо показах как се обработват снимките след заснемането с цел да се получи максимална информация от тях. Показах и как се реконструира геометрията за конкретната статуя Reality Capture, а в края